Македонско-бугарски медиумски форум. Околу 20 на новинари 2 дена во Велико Трново дебатира за реафирмација на говорот на разбирање, наместо окупацијата на јавноста со ширење на омраза и нетолеранција. Што се очекува од Северна Македонија? Колку и како на патот кон предпристапните преговори до Унијата може да се искористат искуствата од Бугарија? Познати новинарски имења од печатот и телевизиите, со оценки за емисијата Трилинг. Първо трябва да приемем, че ако искаме нето да стане да завинаги, макар че знаем, че в политиката няма завинаги и нищо не е вечно, трябва да се научим да си говорим по различен начин. Видяхме, че е възможно, ако двете страни седнат и си говорят, колкото и клиширано да звучи, да се постигне нещо. Защото протоколът, макар съдържанието му все още да не е било правено публично достояние, да не е било публикувано, е ясно, че е резултат не от някакви задкулисни договорки, а от преговори между двете правителства, чиято същина всички всъщност познавахме, къде публично се обсъждаха, къде не се обсъждаха толкова, но това са искания, които България имаше през последната година, почти вече година и половина, и които в края на краищата могат да доведат, видяхме, че могат да доведат до раздвижване. Мисля, че първо трябва да сменим тона, по който си говорим, мисля, че трябва да сме открити едни към други и каквото се разберем, да го изпълняваме и от двете страни. Това е проблем за нас понякога, но е проблем и за вас. Просто двете страни да се държим едни към други, не като хора, които се нападат, които са заплаха едни за други, сякаш от другата страна на границата най-важното е, че съседа, който трябва да е партньор, крои някакви планове да прецака казано разговорно другия. Македония има да извърви дълъг път и вероятно не е лесен. Колко ще е дълъг и колко ще е кратък, зависи от самата Република Северна Македония, тъй като в момента топката е в Скопие, в политическата класа в Скопие. България може да сподели своя опит по пътя на европреговорите и България, мисля, още 2007 година подаде ръка на Република Северна Македония, тогава Република Македония, като и каза, че може да предостави цялата си експертиза по пътя на европреговорите. Ние минахме доста сложен път. Път на изпълнение на ангажименти, път на изпълнение на договорености, които бяхме подписали. Това предстои за Република Северна Македония. Тя трябва да изпълни договореностите, да изпълни преговорната рамка, която е зададена и да изпълни изискванията, които са поставени пред нея и с които тя се е съгласила, както и договорите, които е подписала, в това число и двустранния договор между София и Скопие. Аз се надявам, че това ще стане скоро, но пак казвам, всичко е в ръцете на политиците в Република Северна Македония, от тях зависи. Смятам, че България наистина се превърна не успя да мотивира собствената си позиция, да каже на Македония точно за какво е стяга, какъв е проблема. И така настрои като че ли македонското общество още повече срещу себе си. Българската влада не успя да каже ясно, разбираемо, не за македонските политици, мисля, че те са наясно, но за македонската общественост. Какъв е проблема, какво иска, какво се цели да постигне, защо налага вето, защо спира Македония. Мисля, че сега с протокола, с историческата комисия, с всички тези неща, като че ли отиват леко в заден план, отпред остава само наистина преговорните глави, важните неща за Македония, които трябва да се свършат през следващите години. Това, което виждаме в преговорната рамка, че е заложено като автоматично условие за падане на ветото, то даже не е и вето, падане на блокиране началото на преговорите на Република Северна Македония към европреговорите е включването на българите в Конституцията на Република Северна Македония. В момента, в който това стане, блокадата автоматично отпада и се почват преговори. По пътя на преговорите ще трябва да се изпълнят и останалите условия. Ако знаех като българин какво не знам, щеше да е много по-различно и обратното също е вярно. Мисля, че имаме много малко опит, дори не толкова само от към познание за културата на другия, защото има автори, които, да кажем, се превеждат от едната държава в другата, които се четат и без превод от едната държава в другата. Има филми, които се гледат. Мисля, че нямаме опита на взаимодействието с
достатъчно среда в другата държава. Това, че някой ще отиде на Охридското езеро за 2 дни или на шопинг туризъм, да кажем, в България, или да разгледа София, или Велико Търново, както сме сега, не ни дава достатъчно опит в общуването с другия. Може да те е страх от другия или може да имаш недоверие към другия, когато не си говориш с него достатъчно. За това нещо може да допринесе да се промени едно много простичко друго нещо и то е връзките между нас, за които много се говори и малко се прави, пътни, ако щете, бизнес връзки да се подобрят, неща, които ще ни поставят в контакти едни с други много по-често. Защото това е един от най-дългите пътища между две европейски столици. Между София и Скопие 3 часа и половина, 4, това е, извинявайте, но е варварско. Докато тези факти не се променят, ние няма да имаме този опит да общуваме с други и да свикнем, че другата среда е като нашата среда, просто ни дели една граница, норми, които определяме като различни езици, но в края на краищата и сме оформени в различен културно-исторически контекст, но в края на краищата в много други отношения първо сме едно, а в нещата, които не сме едно, можем да се разберем, правейки бизнес на маса и в какъвто искате друг начин. Всъщност, понякога изпълнението на европейските условия и на европейските критерии е един доста болезнен процес. Такъв беше той и за българското общество, когато, например, ние трябваше да закрием някои от реакторите си на атомната електроцентрала Козлодуй. Можете да си представите, особено в сегашната енергийна криза, какво означава това за българите. Какво би било, ако имахме и тези реактори на АЕЦ Козлодуй? Дали бихме имали тези страхове, опасения и рискове от цената на тока, цената на енергията въобще, защото тук включваме и геополитиката с газа, с руския газ. Но България го направи. Беше болезнена стъпка, но ние го направихме. Всяка държава по пътя си към европреговорите е изпълнявала определени ангажименти, условия и критерии. По някой път не е било лесно. Било е много болезнено, както и за България беше. Но в крайна сметка това е процеса. И България тук много може да помогне на Република Северна Македония. Аз не знам дали Република Северна Македония иска тази експертиза. Нашата. Ако я иска, България отдавна е протегнала ръка и може да бъде насреща. Това, което мога със сигурност да кажа, е, че и двете държави изгубиха много време. България усвои част от европейските фондове по начин, който не я доведе до оптималното и възможно развитие. Северна Македония инвестира много в отношенията с конкретни партньори, резултатите от които, например Сърбия, което е напълно разбираемо предвид историческите връзки, резултатите от които можеха да са по-добри, ако се гледаше по-диверсифицирано. Например, да се инвестира в въпросните пътища, които споменах, не е с заповед на бившия премиер Зоран Заев и да трябва да се прави инспекция в един есенен ден след обед как се полага асфалт, а да се положи системен труд за това връзките с всички съседи, не само инфраструктурни, енергийни. Сега с Гърция има активизация, но тази активизация не беше факт преди няколко години. Да се осъществят на време и това би донесло голяма полза и за македонците като цяло. Просто въпросът, най-важното сега е да намерим заедно начин как изгубеното време да го наваксаме така, че дефекта, който сме имали от това, че сме били по-отделно, да го направим ефект. Така го виждам аз. Значи, национализма винаги в България е бил на някаква ниска степен. Винаги има националистически партии, крайно националистически партии, които са взимали около 5-10% от народния вод, от изборния вод. Така и ще бъде. Така и ще бъде. В момента обаче войната в Украйна, войната на Русия срещу Украйна, ражда някаква нова лява вълна. Това не е национализъм. Това е интернационализъм. Това е съветски национализъм. Това е една вълна, която като че ли ще вземе един добър процент от евентуални избори в България. Иначе на полето, на българското политическо поле има две тенденции. Едната е силна, либерална, проевропейска политика, която иска да замени
политиката на Бойко Борисов, която се характеризира с едни други такива елементи, който Бойко Борисов също не е антиевропейски настроен или нещо от този род, но той представлява една друг тип политика, която през миналата година се доказа, че има достатъчно енергия в българското общество да бъде сменена. Бойко Борисов управляваше от 12 години и неговото управление се характеризира с няколко елемента, които не са много харесвани в българското общество. Той събра в едно политическата, икономическата, медийната власт и това малко заприлича на тоталитаризъм.